Спомните историята на една дама, разказана от господари на ефира, която беше пуснала обява, че търси масажистки, оказва се, че търси момичета, които да извършват различни услуги, които са далеч от масажа на разни господа. Вижте продължението, предоставено ни от господари на ефира, за което благодарим. Решихме да проверим дали Маман е преустановила дейността си, след като я изобличихме. Проверяваме сайтовете за обяви и... Бам! Обявата и за масажи отново е факт! А така! Веднага се задействахме и изпратихме подставено лице на масаж. Ами да, повечето на гърба на кръси. Например? Няма например, ти ще кажеш, кой искаш тя, знам ли? Да, масаж да бъде. Зонова терапия, психотерапия, масаж на цяло тяло, спортен масаж, релаксиращи услуги, психотерапия. Боже, какъв букет от услуги, Боже! Ама я да си дойдем на думата. Само че аз тук нямам такова облекло, имам по-еротично облекло. Нямам облекло за масажи. Няма проблем, много проблем. Това е това, което се представя, няма да се представя с мен. А иначе за такъв да кажем някакъв релаксиращ пускам сега, каква е цената? Да. Ами дайте нещо такова да направим, сега пък ще помисля как... Какво ще помисля, защото то смисъл за това? И така е, така е. Мога решам нещо такова, примерно утре свободно да си да измисля нещо от това сорта. Защо отърняваш пари в момента? Не, не е проблем това, просто не съм сега сега... Не, не, няма проблем. Правим ни пирог. Няма проблем, аз съм съгласен като цяло. Значи аз малко се посъблика, защото... Не, аз... Скандално млад и хубав си бе. Вау! Слави си шуляри. Скандално млад и хубав, ама целия в татуировки. Ма как мога да сложиш още така, бе? Еми, то при нас не казваш на бъдеще, не е. Но искам да ти кажа, че за да правиш тези масажи, трябва малко яка да имаш. Като имаш образование, ти можеш да бъдеш мазейка, но бъди царица. А като си просто, си само просто. И проститутка да си, трябва да имаш талант. Последната беше на завършена 18 години, аз иначе не би взела. Беше ученичка. 80% от клиентите ми
искат нещо ново, разнообразно. И тя поработи 2-3 месеца, те всички те опасат. Ручка всички. Ама че после нито не я потърси. Тук си изкарам достатъчно пари. Възрастта имат си хората. Тя вчера молитвам на едно момченце, което остарях да е инстинствено търсили полети на младите. Но и какво и аз остарях. Това на 40 години ти остарях. Боже, витам аз да имам твоите години. Ти ще видиш какво става тук, ама... Ай-яй-яй-яй! Голяма палъвница е нашата маман! Добре, че не я хванахме по-млада, че подставянето на лице ще изгори! Майце, милишкото! Ай, че си младишко, без скандално млади глупс! Още си... Безеранш! Искаш да я обитам от вас, защото няма нищо, аз ще го направя. Видиш, аз съм прекачвам, бъдеш достатъчно.